Па, идва. Да. Та-да, Та-да. та-да, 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 та-да. Добре, Що е? как разбра? Не знам. Влади, ти си от лоши отбор, бе. А? Ти си от лошите. Как от лошите? I kill you. А, да. Ти Що си така? хънтер. Коя песничка ще ти пусна? Paging Doctor... Doctor. He ran past you. Are you guys like mentally deprived? Alright guys, I know you guys I know one of you is new at the game and I'll let you off with that, but come on. 1 minute left. Влади, това някой мина много близо до мен. Беше жена. Не знам ти какво си. Не, аз съм бел човек сега. Do it. Oh! Nice. Акалуя. Акакуля. Видяхте. Нянкат. Man, I carried all of you. Try playing a higher rank next time, guys. Айде мъгъблема. A player is joining the server. Disguise. Никога няма да познаеш какво съм. Какво си? Лампа. Аз съм храст тук. Ти си... лампа! А как чак там стигна? Може ли така? Прескочих. А, Сериозно ли ще ми се пусне това, бе? Най-дългото. то автоматично ли се пуска? Да. Бе, ако не се беше пуснал тъпия нянкат. Някой фърля гранати по мен. Това беше... какво ти е шот? Базука. Кой е метна? Еми тук един.
Какво? Той е Ocean Man, бе. Ето. Yeah, 25 секунди. Не. Ходете малко по-далеч първо. A player has joined Alex's room. I had crippling depression. Като какво можеш и своите да слагаш? Пуснал съм си яко музичка. A player has left the server. Ау. Ау. Да. Аз съм зад една ограда, човек. И никой не може да ме види. Явно. Виждат ме, трябва да ме виждат, просто никой не ме убива. Ама ти си в ъгъла, аз дори... Ти как стигна там? Хайде, няма да го наглобявам. Верно ли пусна го? Абе, а той е... Знаеш къде е? Той е бутилка и влезна в кошчето за буклук. Много е хитър. Верно ли не виждат краб? Никой не вижда тъпия. Чакай, Я. Ау! Ето. Не. Така. То верно ли пак пусна тая? Фак, дай да сменим сервер, писна ми от тая музика. Да, дай да го сменим. Той глух ли е? Самоубия той. Къде е той? Бомби, пускай 15 секунди, може да поне да потичаш дори. Той не чува. Добре, аз отивам пак горе да гледам така от височината. Той е диамантче. Откъде знаеш? Защото видях, че са бутнати диамантчета. Каква е тази туалетна? Видях диамантче. Къде? Тичам след него, ама може би го спуснах се качи там нагоре, сега на покрива, там където. Чакай, сега ще го прибия аз. Така. Убили го. Да. Никога няма познаеш какво съм аз. Ти? Ограда. Или ти не се обърна в никой.
Не се превърнах никой. Значи те видях, да. И какво имаш то кръв? Не. Да, имах 100 кръв, но умрях. Ти си с косията ли си? Добре застанах, нали? Да. Идват насам. Идвате ли? Да. Аз чак да пускам музика. Чакай, сега ще ти кажа. Ще трябва да се върнеш обратно от там, къде дойде. Не още. Приготви се. Сега. Тръгвай натам. Тръгвай натам. Скри се. Веднага. Веднага. Пред другите. Още малко скри. Ху. Те са далече води. Чакай. Сега ще видиш. Те са във водата. Един е във водата. Другия не го виждам. Виж! Не мога. Гледай мен! Аз се появих точно зад него! Не! Подскачай малко. Подскачай. Там на Подскачай. покрива. Подскачай. Виж? Да, виждам.